Всеки обича да тества интуицията си, затова днес с Мистер Стикс сме ви подготвили много забавна игра. Имаме едно малко табло с закрити неща и просто трябва да познаеш нещата по тема и печелиш безплатно Мистер Стикс. Добре, сега, първото нещо е за държава, като първата буква е Б. Първата държава, която ти го. България. Добре, директно позад. Така. Добре. И второто нещо е традиционна българска храна. Баница. Марка обувки, за които сещаш първата марка. Найк. Добре. Нещо ми става. Така. Сега последното е поред вкус на Мистер Стикс, за който сещаш. Кетчуп. Първи. Шегувам. Не се шегувам. Ти да видиш сама. Успя да познаеш всичко първи път, затова това е Благодаря. безплатен Мистер Стикс. Благодаря. Ти успя ли да познаеш? Напиши ни